Ето виж, идеш страхотно. Супер, мерси. Колко време ти отнема да намериш майстор? Не ми трябва майстор, аз имам тате. Той е майстор по всичко, така ли да разбирам? Да. Ево инсталации, ВИК, шпакловки, бетон изливане. Почти, да. Има нещо, което не може да се справи, например. Да се инсталира примерно климатика. Ще дошли други хора. Къде си ги намерите тези хора? В интернет нещо? Контактите на мама. А контакта на майка ти? През нея? Да, аз не търся майстори. Да. А случва ли се, например, да се разберете, ако майстор за хикс сума пари, той да иска повече в последствие? Не, поне с нашите майстори не. Винаги са били точни. Горе-долу, да. Аз не се занимавам с това да плащам парите. Току ще ти да ги плащаш. Да. Току ще 20 годишно момиче да плаща пари. От 20 години си, нали? Да. Аз знам. Познах веднага. Добре, чува си за фикс? Не. Фикс е приложение. Които може да имаш майстори за водопровод, за инсталации, всякакви майстори, какво ти трябва. Там задаваш си сума пари, колко ти е бюджета и видиш предложението, които излезат. Това е нашето приложение. Искам да ти подаря една отверка от фикс, една 20 см отверка. Ето, показвам. Обещавам, че ще си ползвам отверката.